Първо, честита победа, много тежък матч. Как го видя отвътре? Благодаря за победата. Как видях? Не беше толкова тежък, ние си го направихме тежък, защото искаме, че лесно ще се победиме, но просто така се играе с такива противници. По-става и ние ги подценяваме и после става по-трудно. Може да се решим матча още по-рано, но така се случиха нещата. Още два, но пак е важно, че бием и си гоним целта. Трето. В тази връзка следващото гостуване ще бъде много тежко в Хаджидимово. Какви са твоите очаквания? Там ще е тежко. Ако играем футбол, мисля, че може и една точка и три да вземем. Ще зависи как играем. Това от нас. В края на месеца е последният матч срещу Миньор Бобов дол. Ще успеем ли да задържим третото място? Мисля, че зависи от този матч. Сега в Хаджидимово какво ще направим. Там, ако една точка вземем, вече този ще е без значение. Те почиват разлог, когато играем с Хаджидимово, така че с Бобов дол може да е протоколен матч. Но ще бием. Благодаря, пожелавам ти успех. Първо, честита победа, много важен матч, тежък за вас. Във второ поредно домакинство ти получаваш контузия и си сменен. Как се чувстваш кондиционно? Кондиционно чувствам добре. Тази контузия още не знам точно какво. Утре ще мина медицински преглед и ще видим този какво става. Просто нормално. Футбол е в тази група, влизанията са по-здрави, по-трудно се играе с недоволства. И е нормално такива контузии, надявам се няма нищо сериозно. Как видя матча отвътре? Мисля, че се получи хубав матч, коректен, нямаше много други влизания. Победихме по-лекичко този матч. Изморени сме и мисля, че с техния отбор също ни просто е възможност да играем в футбол. Остават още два много важни матча до края на първенството с Места Хаджидимово и с Миньор Бобов дол. Какви са твоите очаквания? Надявам се всички сме мобилизирани и да спечелим и двата матча до края, да се запазим трета позиция, каквото са ни казали ръководството да правим в този сезон. И според мен е труден матч ни чака. Место особено, Хаджидимово, там трудно си играем. Надявам се да спечелим. Благодаря и успешно възстановяване. Първо, честита победа. С две думи, как видя срещата отвътре? Смятам, че бяхме по-добри отбор на терена. Показахме го. Можехме да отбележим и повече голове, но най-важното за нас беше победата, да продължим борбата за третото място. През седмицата ти имаше физически и здравословни проблеми с Глезена. Как се чувстваш след този матч? По време на матча почувствах лека болка, но успях да изкарам до края. Терена се представи добре, въпреки няколко дневните валежи, тежки валежи. Как очакваш ти в следващото гостуване? Дали терена в Хаджидимово ще бъде подготвен като този в Сливница? Доколкото знам, там също е хубав терена. Надяваме се да е хубав, тъй като ще може да се получи добър матч. Благодаря, пожелавам ти успех. Господин Рангелов, честита победа. Красива победа срещу елитният бивш клуб Велбаш Кюстендил. Бихте ли коментирали с няколко думи матча? Първо искам да кажа, че наистина това беше много сериозен матч. С оглед на това, че цялата югозападна В група очакваха, че този матч Сливнишки герой ще го даде на Велбаш Кюстендил, защото този матч смятам, че беше разковничето за тях да останат в групата. Те имат тежки два матча с преки конкуренти, един от тях за изпадане. А съответно пък за нас беше важен с оглед на това, че третото място минаваше само и единствено през победа над днешния съперник. Така че опровергахме всички предварителни нагласи, даже и твърдения имаше такива се появиха, че матчът ще бъде уговорен и ние ще подадеме ръка, ще продадеме матча за това Велбаш да останат в групата. Но се видя, че играхме фейрплей, играхме честно, както винаги сме играли до сега. Не се подадахме на напрежението, което ни беше отзело и на атаките, които имаше и слуховете, които се носиха, така че за нас беше най-важно тая публика да види, че ние играеме честно, хората да разберат, че независимо от ситуациите, в които изпадат някои отбори,
ние играем ферплей. По същия начин играхме и миналия път с Чепинец. Те също са застрашени от изпадане. Така че видя се и в тия два матча, че си играхме съвсем коректно. И в това отношение смятам, че така трябва да бъде и с другите отбори и да играят честно. Защото тая игра, знаете, че се опоручава, оттам зрителите, зрителски интерес намаля, разочароват се хората, а пък най-вече ние трябва на спонсорите да им благодарим и тяхната задача, която те са ни поставили, да сме в челната тройка, естествено е, че трябва да изпълним. Знаете, че ни предстоят два тежки матча и то накрая, когато вече сме поуморени. Виждам, че има и контузени в нашия състав. Няколко човека, основни футболисти, и това трето място можехме да минем единствено през тази днешна победа над Велбашки Кюстендил, за да сме сигурни, че от оставащите два матча ще успеем да вземем 3 точки и съответно да си подпечатаме третото място. Защото навънка сега ни предстои гостуване в Хаджидимово, един негостоприемен по принцип отбор, и последния ни матч на 30 май заключваме с Миньор Бобов дол, който е на второ място, и съответно матчът също ще бъде труден. Очаквахте, че матчът ще бъде много тежък. Огромното количество дъжд, който се изсипа последните дни, и важността на матча доведаха до доста твърди единоборства. Какво е състоянието на нашите футболисти? Знаем, че има двама контузени. Ами, те не са двама. Даже Ники Миланов на тренировка, онзи ден на тренировката, се контузи много лошо глезена. Даже аз бях под напрежение, но момчето е мъжкар. Всички матчове така с хъзги играе, а накрая последните два матча, особено днешния матч, той беше на няколко пъти пред смяна, но ми даде жест, че може да продължи, така че той също не е добре. И аз не зная за следващия матч, освен тези двама основни футболисти, които са контузени, дали няма да се появи още някой. Вратара ни също игра с контузия. Той също е с разтежение от предния матч. Малко време имаше за възстановяване, но се надявам, че ще мога да ги използвам в матча, който е много важен за нас, и гостуването ни в Хаджидимово. В предишно наше интервю вие споделихте, че един от най-тежките матчове, който очаквате, ще бъде срещу Места Хаджидимово. След това имаме домакински матч в края на месец май срещу Миньор. Казах, че матчът е труден и той наистина ще бъде труден. Първо с оглед на това, че разстоянието е доста голямо до там. Като имате предвид, че пътя е около 4 часа и половина. Това също е изморително. За другата седмица прогнозите са, че ще бъде топло времето, което означава допълнително, че ще бъдат уморени, няма да бъдат така свежи. Но пък за мен най-важното е, както казах преди малко, не толкова състоянието като кондиция и физика, колкото това дали са здрави. Това ме притеснява. Основно това, не е друго. Така че смятам, иначе ще са подготвени за този матч, но с оглед на това, че е доста далечко, ще бъдат уморени от пътуването, и с оглед на това, че така последните дни ние трябва да отдадем всичко да ги възстановиме. В зависимост от контузените състезатели, трябва аз да града и схемата за там. При гостуване съвсем по различен начин ще изглежда и отбора. Но се надявам, както сме го определили за труден матч, всичко зависи от нас, дали ще остане такъв и по време на матча. Всичко зависи от нас. Благодаря и ви пожелавам успех. И аз също благодаря.